Това от нас е на успешен характер, защото така иначе проектът се изпълнява.
ли въпроси към тях, за да ги поканя на микрофоните? Въпроси имате ли към господата? Нямам го, господин Гинев. Да. Аз съвместно в момента имате някакви въпроси, но не обръщаше към мен, доколкото не е възможно, че доколкото не стига към тези цвета ще договоря. Аз също имам нещо, което бих поискал, нали, да го се дам на вашето внимание, но е проблема от месеца, проблем не е с видеонаблюдението в града. Имаме проблем, явно софтуерът е малък, нямам представа. Това доста от камерите се изключват самостоятелно и не записват за тази за по-голям срок от 24 часа. Нека да бъде видяно това нещо и другото, което е явно не е платен софтуер, също нямам представа за това. Камерата, която записваше номерата по главния път на автомобилите, спря да записва номерата и изчезна като опция на номерата на автомобилите, което затруднява изключително много работа на особено на пътната полиция. Така да го усеждам като да обърнете внимание. Ако имате някакви въпроси към мен, задавайте. Аз искам да уважаема госпожо председател, уважаеми господа заместник кметове, уважаеми колеги, уважаеми представители от МВР. От колко време го коментираме този въпрос, аз то не е като въпрос, просто сме се събрали сега в момента и искам заедно да вземем решение или да не знам, някой да излезе с някакъв проект и не знам как да стане това нещо. Всеки път се събираме и коментираме за тези коне по пътища. Те не са само коне, крави, какво ли не вече. Миналия път, като бяхме последно на комисия, пак същата работа. Цял ден коментираме това нещо и накрая никакво решение. Какво бихме могли да направим като общински съвет, като МВР, като община, изобщо не знам. Предлагам да вземем някакво решение за това нещо. Сега, винаги, когато сме поставили този въпрос, излиза на първо място, че конете не са знаели на кого са. Аз не го възприемам това нещо, че не ги знаем на кого са. Абсолютно всичките, според мен, знаят тези коне на кого са. Просто не искаме да вземем някакво решение за тези конета. И какво накрая вече чакаме да стане някакво убийство вече на пътя и чак тогава да се вземе някакво решение. Аз съм само тук ще добавя, че включително сутринта говорихме с кмета за вариант, къде можем да определим промяна, в какъв момент и вариант, евентуално да мислим за капана за животни. И това го мисля много отдавна, но трябва да видим дали то е някакъв законосъобразен план, защото този проблем е много сериозен и това е изключително сериозен проблем. Нас също не затруднява много тези коне. Постоянно изпращам сигнали на 112 за тези коне. И не само за тези коне, а и кравите, които са долу в градец. Не само това. Кравите на медвенските крави на този на Мариан. На Мариан от Силен кравите постоянно са на път. Колегите на 112 се звъни постоянно, фърчат автомобили, харчат се горива, превърнали са на подарени чета. Това е въпросът, който би трябвало, нали, според мен, би трябвало да се реши за капана. Мисля, да, насока, но според мен това трябва да намери национално решение, защото това са и колективни мерки. Аз ходя на форум на председателството на общинските съвети за селските общини, това е масов проблем. С много пострадали, много увреждане, така че проблема наистина е много сериозен. Крайно време е да внесе някакво предложение, не знам, да вземем някакво общо решение, тук да се направи нещо, крайно време е според мен. Миналата седмица, 15 коня на пътя, смятай, слязахме от кулите и не можем да ги изпълним от пътя. Тирове спрем и след това не могат да потекат хората и стават виновни, после задръстват пътя. Ако имате конкретни предложения, давайте да видим какво е направено. Мисля се и общинските съвети и обществеността за законосъобразно процедиране, на това не сме.
Господин Боянов имаше въпрос. А, същия въпрос, да. Същава въпрос, да. Това е пропираш вече. Уважаеми колеги, в тая справка включени са 5-5-та на района на общината за този период на 3 месечни. Не са включени. И искам друго да попитам, ви като там органи на реда, имате ли някакви претенции относно начина и схемата за почистване на града и населените места в общината? Аз ще ви дам жив пример. През целия период от снеговалежа, мисля, че вчера се почисти паркинга на общината до туалетните. И това е предпоставка за много 5-5 в града. Поне най-малко пред мен са чукнали 5-6 автомобила, леко къде калник, къде броня. Вярно на полицията явно са се обадили, не са писали протоколи. Обаче, ако имате някакви претенции относно начина и откъде да започне почистването и, защото аз не нямам и схема в нашата община за откъде се почиства. Аз за първи път виждам в нашата община, без да критикувам никой в момента, наистина снега е много. За първи път виждам центъра, всеки един влиза, бута едно гребло, заминава. Бях свидетел тук, поне живея на 10 метра от общината. Влиза тракторът на горско стопанство от хотел, явно са поискали съдействия. Бута едно гребло, заминава се. Идва квадромата, бута друго гребло и заминава се. Аз такова нещо за първи път виждам. За мен се прави схема, поддържа се един път и се поддържа само този път. В момента, в който времето се разчупи малко и се почва масово да се почиства. Целият град е на кози пътеки. Разберете ли? Вярно, че нямаме. 30 години нямаме сняг, това не е оправдание. Имаме бюджет, може да се купи техника, може да се изпълни това. Именно това е времето да се докаже един кмет като кмет. В такъв голям се говореш. Имаме и техника. Тук е миналия мандат. Господин кмета беше купил един мерцедес тип Унимок. Мога му се вгради отпред веднага един роторен снегорин, който струва не повече от 20 000 лева и нещата се уреждат. Не мога да разбира. Питал съм и старите кметови, на времето сме имали много по-малко техника, но тази техника е чистила цялата община. А сега имаме трактори на граждански договори, на не знам се ли какво, и вярно главните пътища са изчистени, но явно нещо не достига. Техниката през цялото време стоеше в БКС-то, докато ни извън и някой да тръгнат. Аз бях свидетел, всички снегори, не знам защо някаква медия ли беше дошла. Всички снегори на територията на община, които разполагаме, пътуваха за село. Аз ги срещнах някъде до лъва. Или са ходили за Медвен, или са ходили за Жерава. Не знам къде са ходили. Това беше 12-11 вечерта. За мен да е много късно. Колеги, нека да се върнем в темата отчета. Нали? Това не е проблем, не е предмет на отчета. Тази тема може да я коментираме. Въпросът са нали, отчетата. Сега е работата на полицията, по първото наредба на номер 1. Това предизвика 5-5 и предизвика много страни относно на полицаите. Имате ли някакъв коментар нещо по въпроса? Нашите претенции също да бъдат изчистени и нямаме пътищата на сектора. Да. Доколкото зависи от нас, когато е нужно и когато е необходимо нали, да се отцепват определени участъци от пътната мрежа, никакъв проблем няма от нашата страна, от нашите служители да окажат съдействие. Голяма част от всичко от това, което се случва и с Риника, улици също беше предизвикано и от инициативата на служителите, особено от пътна полиция. Те звънят, те ги карат, а самото услушване няма да коментирате. Колеги, въпроси по време по повод на нашата полиция? Имам един въпрос. Имам въпрос към председателите на районно управление, тъй като във връзка с тези животни, които са по пътищата, предупредени ли са по някакъв начин писмено собствениците на тези животни? Те не се знаят кои са. Те се бият относни. Голяма част от тях са предупредени. И Мариан, и Свилен, а Атанас мисли, че е предупредени. Имат писмени протоколи. Тези протоколи, които всички знаете, че този въпрос въобще. Нали знаете, че трябва да ги приберем? Да бъдат
тези животни да се докаже, че са приема на Танас, насилие, не знаем кой си, тогава вече да му се състави акт. Въпрос за други колеги. За. Точка врача. За.
След проведено гласуване с 20 гласа за, нямаме против и нямаме въздържали се, приемаме решение по точка 4 от дневния ред. Пристъпваме към точка 5 от дневния ред. Определение на пазарна цена на общински поземлен имот, находящ се в село Традец. Вносители, поддържаме с предложение. Постоянната комисия разгледа проекта не само от момента на общината и прие пазарна оценка от размера на 20 лева. Въздържам се. И Лукова. За. И Смейка Дръжа. За. И Малко Елбърши.
решението е прието с Джина Кол. Пристъпваме към точка 7 от дневния ред. Предложение от кмета относно промяна в регулационния план. Представя чертите на град Костел за някакъв имота. Поддържайте се предложението. Благодаря. Благодаря. Сега разгледа предложението на госпожа Салахова, всъщност се прочета за дейност на общинския съвет и го приема за решение. Позиция 1, самопотъл 11 и в всичко 19. Който е съгласен?
какво ще гласува. Не трябва да знае какво гласува. Да. По него не трябва това. Не, може не трябва да бъде Отчета, бюджета.